Първо, много рано си отиде. Второ, аз се го познавам, може би, от септември най-дълго. Левски, Спартак, София. Говенен, като футболист, какво да говоря, голям. Те специалисти са го определили. Но като човек, това, което беше, да ти е драго да говориш с него, да ти е драго да помогне. Добър човек, добър човек, добър човек, добър футболист. С Богом, Павка. Какво най-вече трябва да го помним? Ние, вие и всички в България. Ние в футболния свят го помним. Левичарите са нещо забележително. Начко той, говоря го футболно, съвсем футболно. И иначе спортсмен, спортсмен, фейрплей. Много случаи има, когато е показвало действително, че на терена спортсменството е нещо над всичко. И той го доказа и в живота. Тих, никога не съм го чул да повиши тон. Много го прости.